Собственикът на този Cybertruck ми каза, че ето тази стомана издържа 9 мм патрон. Това кар-шоу в град Уинипег, Канада се провежда на това място вече повече от 40 години. Застанала съм пред ето този Мустанг от 70-те години. Собственикът каза, че е с изключително мощен двигател. Това автомобилно шоу продължава цял ден и се случва всяка неделя през летните месеци. Коли непрекъснато идват тук.